слуша твоя глас. Значи, аз не желая ти да ме имитираш, защото ти имаш много по-красив глас. Но, когато се отива в горен регистър, виждаш, аз пия така. Не търси тъмния тон, търси опряния тон. Има певица, която ще го изпее. Това е също добре. Аз мога да го изпея така, примерно. Използвай Моцарт. Използвай. Ти не можеш винаги да... И когато, всъщност, сега ще покажа нещо, което съм учила 3 години при професор Колев. Сега, аз имам въздух, който това е като едно резервоарче. Поемам. Не е важно колко. И сега. Това е тренировка на дихание. Значи ние не можем да пеем така. Аз на никого не се смея. Аз работя още върху тези неща. То не е сме. Това е един млад човек, който се нуждае от нужните хора. Имаш абсолютно, ти си първо много красиво момиче, много чисто момиче. Благодаря ти за днес. Не трябва да се видим. Ние говорихме дали нещо, мили скъпи старозагорци, с това нищо не желая да покажа много. Аз в изкуството знам много малко, за да... В света на моженето ние сме нищо. Исках бъди здрава, бъди верна на себе си, намери хубавите хора, които да ти помогнат. Аз съм имала голямото щастие. Мога с теб да работя без никакви задължения. Ако имаш понякога да спиш, оставя за глава, ще направя майсторски клас да работим. Бъди здрава.